Хърватия преживява тежко изпитание. Нова поредица от трусове разлюля страната, като най-силният беше почти 5 по Рихтер. Издирването на оцелели продължава. Какво ще правим, къде ще идем? Един Господ знае. Само Господ може да ни помогне. Правителството реши мярката 60/40 да е активна до края на март. След това ще бъде удължена и до септември. Кабинетът отпусна още 125 милиона лева за ваксини. Какво съдържа шифрованата телеграма за залавянето на Васил Левски, открита в османския архив в Истанбул? И защо османската власт е смятала дякона за изключително сериозен противник? По света и у нас 18 започва. Добър вечер. Централна Хърватия отново беше разлюляна от нови земетресения, ден след като опустошителен трус със сила 6,4 отне живота на 7 души и разруши стотици сгради. Две по-силни земетресения със сила 4,8 и 4,7 бяха регистрирани в района на Сисак, югоисточно от Загреб, в интервал от няколко минути рано сутринта. Издирването на оцелели продължава. Страната започна събирането на хуманитарна помощ. Хърватското правителство ще отдели близо 16 милиона евро за пострадалите райони. В Загреб пристигна европейският комисар за хуманитарната помощ Янес Ленарич. В хърватския град Петрине се опитват да се съвземат след преживения ужас. Тук живеят близо 25 000 души. Много хора прекараха нощта навън в колите си от страх за нови трусове. Стотици други се приютиха в казарма или при роднини. Сградата е буквално разрушена. В нея вече не може да се живее. В онзи момент мислех само как да се отървем живи. Аз, жена ми, децата. Трусовете не престават от понеделник сутринта. Регистрирани са най-малко 56. Спасителните екипи работят неуморно в търсене на евентуални оцелели в развалините. Цели квартали на Петрина и Сисък са без ток. Отчаянието е осезателно. Вкъщи нищо не остана. Всичко се разпадна. Кухнята е разрушена напълно. Банята дори не мога да вляза вкъщи. Хърватската армия активно помага на цивилните. Военните евакуираха старчески дом от Петрине и онкоболни пациенти от болницата в Сисък, където непрекъснато идват пострадали от труса. Очакват се още подобни операции. В най-тежко пострадалото село, Майске поляне, голяма част от къщите са разрушени. Тук смъртта си намериха 5 от жертвите на земетресението вчера. Какво ще правим, къде ще идем? Един Господ знае. Само Господ може да ни помогне. Междувременно започна събирането на хуманитарна помощ. Хората се отзовават с каквото могат. Предимно храна, вода, хигиенни материали, топли дрехи и одеяла. Реакцията е страхотна, повече отколкото очаквахме. Наистина сме благодарни на хората от Сплит, които показаха големи сърца за кратко време. Хърватското правителство ще отдели помощ от близо 16 милиона евро за пострадалите райони. Голяма част от средствата ще са за района на Сисък и Петрине. Вълна на съпричастност идва и от чужбина. Сърбия се готви да помогне с 1 милион евро. Италия изпрати на Хърватия 100 палатки. Словения – предмети от първа необходимост, а папа Франциск изрази съчувствието си. Изказвам моята загриженост към ранените и засегнатите от земетресението и се моля за тези, които загубиха живота си и за техните семейства. 2 януари официално е обявен за ден на траур в Хърватия. За по-малко 24 часа 24 държави са отговорили на молбата на Хърватия за спешна помощ. Това разказа специално за БНТ ръководителят на представителството на Европейската комисия в Хърватия Огнян Златев, който посети най-пострадали от земетресението град Петрине. Градът бавно се съвзема. През цялата изминала нощ екипи и доброволци са търсили затрупани хора. Духът мисля, че е изключително позитивен, защото може да усетите и енергията във въздуха на толкова много. Има над 2000 души, които са дошли от цяла Хърватия да помагат за почистването, справянето с разрушенията. Има страшно много акции на доброволци, организирани в социалните мрежи.
Известни хърватски спортисти, футболисти, например, предоставят собствените си хотели за настаняване на хората, които са останали без подслон. Събират се пари. Снощи хората чакаха на опашка пред центъра за кръводаряване в Загреб, чак до късните часове на нощта, за да дарят кръв. България изпраща 100 000 евро на Хърватия, първоначална помощ за възстановяване след разрушителното земетресение. Това съобщи българският външен министър. Българското правителство поддържа връзка с хърватските си колеги и има готовност да окаже помощ с каквото е необходимо, каза още Екатерина Захариева. Страната ни ще осигури и 2 тира с минерална вода за най-засегнатите райони, където има проблеми с водоснабдяването и нужда от питейна вода. Взехме решение да отпуснатите средства да отидат целево за 2 емблематични сгради, които са свързани с българската история. Първата е Горноградската гимназия. Там ще отпуснем 50 000 евро, за да подпомогнем нейното възстановяване. Другата сграда е на Хърватската академия на науките и изкуствата. Според изчисленията на Министерството на културата на Хърватия за възстановяването ще бъдат необходими над 5 милиона евро. Така че ние също бихме искали да подпомогнем с 50 000 евро това възстановяване. Президентът Румен Радев проведе телефонен разговор с хърватския си колега Зоран Миланович. Българският държавен глава изрази съпричастността на страната ни с народа и институциите на Хърватия. Държавният глава отбеляза и потенциала на страната ни да съдейства при нужда. Българският премиер поднесе съболезнования на премиера на Хърватия. В телефонен разговор Бойко Борисов е изказал пълна съпричастност с болката на целия хърватски народ. По време на разговора той изрази готовността на правителството при необходимост да окаже помощ. От 1 януари минималната пенсия става 300 лева, а от 1 юли до година всички останали ще се увеличат с 5%. Това обяви премиерът Бойко Борисов на заседанието на кабинета, като обещание, изпълнено от правителството. Кабинетът одобри правилата за изплащане на пенсии от частните фондове. Право на втора пенсия до година ще имат около 17 000 жени. 10% от тях са събрали вноски за пожизнена втора пенсия, показват сметките на частните фондове. Вариантите за изплащане на втора пенсия са 3 и зависят от натрупаните вноски в частния фонд. Това е пожизнена пенсия за старост, разсрочено плащане на средствата по индивидуална партида и еднократно изплащане на средствата по индивидуална партида, когато размера на средствата е по-малък от 3-кратния размер на минималния размер на пенсията за осигурителен стаж и възраст. От пенсионните фондове изчисляват. Около 30% от хората, които ще имат право на втора пенсия до година, са събрали до 2500 лева в личните си партиди. В тези до 2500 лева по-скоро ще си получат еднократно натрупаните суми в техните партиди. Около 50% са натрупали между 2500 и 9000 лева за втора пенсия. Тези хора ще могат да добавят към минималната пенсия, която ще получат от държавата, суми, които ще получат от универсалния пенсионен фонд, които ще трябва да се разсрочват, защото са все още недостатъчни, за да формират пожизнена пенсия от универсален фонд. Между 9 и 13 хиляди лева за втора пенсия са събрали около 10% от жените, които ще се пенсионират до година. Те са достатъчни за пожизнена минимална пенсия от частен фонд. Ако изберат да получават 2 пенсии, държавната ще бъде намалена с 9%. Техните суми и определената им изчислена пожизнена пенсия от универсален фонд е възможно да не покрие размера на намалението на тяхната държавна пенсия. Хората, които са пропуснали да прехвърлят партидите си от частен фонд в НОИ 5 години преди пенсиониране, ще имат възможност да го направят до края на юни следващата година. Комисията за енергийно и водно регулиране окончателно одобри новите цени на водата в 26 региона на страната за следващата година. Според решението на регулатора, в София водата ще се повиши с около 17 стотинки на кубик, в Разград с 20, в Плевен с 6, във Варна с 3 стотинки. Най-голямо поевтиняване ще има в Добрич 45, в Сливен 43, в Ямбол 35 стотинки на кубик, в Видин 33 стотинки.
Правителството удължи мярката 60 на 40 до края на март 2021 година, а на следващи заседания ще вземе решение да я продължи до септември. Това заяви премиерът Бойко Борисов на последното правителствено заседание за годината. Още три мерки в подкрепа на бизнеса и хората ще функционират и през новата година. С удължаването на мярката, известна като 60 на 40, ще бъдат съхранени още 180 000 работни места. До момента по нея са изплатени 627 милиона лева и са запазени 250 000 работни места. 80 на 20 ще функционира за сега до края на март. 30 000 работни места са запазени в хотелиерството, ресторантьорството, туризма и транспорта. Продължаваме с още 40 милиона лева подкрепата и общо стават 83 милиона. По схемата 75 на 0, която ще влезе в сила от 1 януари, до момента са кандидатствали 5000 фирми за 23 000 работници на стойност 11 милиона лева. Много искаха да има на 0, ето ви 75 на 0 за затворените бизнеси. Работниците от затворените от 1 до 31 януари бизнеси ще получават компенсации в размер на 75% от осигурителния си доход. Това е повече от досегашните 24 лева, които даваме. 125 милиона лева бяха гласувани за още ваксини, с което общо дадените за медикамента средства до сега стават 305 милиона лева. Вакцинирането е доброволно, а медикаментът е одобрен от Европейската агенция по лекарствата. До момента са имунизирани 3844 души. Това го правиме само с единството си намерение и надежда, че като се натрупат вакцинираните над 70%, икономиката ще тръгне нагоре. Ще се върнат хората на работа и не само в България, и в Европа, защото сме много свързани, за да почнем отново да функционираме като държави. Борисов призова експертите за и против ваксините да прекратят споровете. Ваксината е единственото, което може да ни извади от пандемията. И ако на тези, които са в тежко състояние в болниците, сега им се предложи, преди това, разбира се, говоря хипотетично, да се вакцинират, съм сигурен, че всички са щели да се вакцинират. Кабинетът отпусна и 12 милиона лева за топъл обяд за най-засегнатите групи от обществото. Да отидат за 50 000 души по време на пандемията, които ще получат топъл обяд до края на април. По програмата ще бъдат раздадени 138 тона хранителни продукти. Допълнително 5800 човека ще получат пакети с храна от първа необходимост. Започна вакцинирането срещу COVID-19 на медиците от спешна медицинска помощ в столицата, както и на общо практикуващите лекари. Очаква се днес и утре общо 100 медицински специалисти от тези звена да бъдат имунизирани. По-късно, според изготвените списъци, ще бъдат вакцинирани и останалите заявили желание медици. Глътка спокойствие, така описва имунизирането срещу COVID-19 доктор Максим Митев. Той е сред първите лекари от спешна медицинска помощ в София, които днес бяха вакцинирани срещу коронавируса. Нямам никакви колебания, отдавна съм си искал да се вакцинирам, защото това е сигурно за мен, за моето семейство, за колегите, пациентите. От рано сутринта в столичното РЗИ по строго определен ред започна и вакцинацията на личните лекари. Те били предупредени по телефона кой точно кога да дойде. Чувствам се чудесно, не боли. Както виждате, не са ми поникнали рога, всичко е наред. Трябва да се вакцинираме, защото това ще постави край на пандемията, ще постави край на страховете, в които живееме и ще ни даде възможност да се върнем към досегашния си начин на живот. Това е мое убеждение и смятам, че ние в България достатъчно изстрадахме, не само от България, и по света. Дадахме много жертви и чакахме с нетърпение да дойде спасението. За мен това е спасението. Днес и утре ще бъдат имунизирани общо 100 лекари, половината общо практикуващи, половината от спешна помощ. Надяваме се да успеем да имунизираме всичките хора, които са записани, след което по предварително изготвени списъци всички заявили желание да се имунизират медицински специалисти, които попадат в фаза 1 на националния вакцинационен план, ще бъдат поетапно имунизирани. За скептиците към възможностите на ваксините, фармакологът професор Георги Момеков коментира в денят започва, че имунизациите показват ефективност, която не е сравнима с нищо друго досега. Всичките развити нации трябва да го приемем като коледен подарък. Ние трябва да се чувстваме привилегировани, че имаме достъп до ваксина.
Според професор Момеков, идеята на вакцинационната кампания, която се прави в целия свят, е да се покрият хората, които нямат никаква защита. При този темп ще са нужни 10 години. Затова социалната дистанция и личните предпазни средства ще останат част от нашето битие още дълго време. Великобритания стана първата страна в света, одобрила ваксината на Оксфорд AstraZeneca. Имунизацията започва в понеделник, поръчани са 100 милиона дози, достатъчни за 50 милиона души. Кампанията идва на фона на огромен ръст на заразените на острова. Нови милиони хора в Англия преминават към по-строги ограничения за спиране разпространението на патогена. Триумф на британската наука, така премиерът Джонсон определи оксфордския препарат. Разрешението е за две пълни дози с пауза между 4 и 12 седмици. Целта на кампанията на острова се измества към вакцинирането на максимален брой хора. Установено е, че имунитетът идва две седмици след първата доза, което означава, че реално можем да увеличим броя на защитените хора. Една доза от ваксината на Оксфорд е ефективна на около 70% 3 седмици след поставянето и без втората, съобщи британски лекар. Първата доза няма да позволи хората да се разболеят тежко и да влязат в болница. Турция получи първите 3 милиона дози от китайската ваксина срещу COVID-19 на компанията Синовак. Пратката е част от сделка за общо 50 милиона дози. Вакцинацията ще започне след 14-дневни тестове. Турция сключи договори за 4,5 милиона дози от препарата на Pfizer-BioNTech. Работи върху собствена ваксина и иска да произвежда руската Sputnik V. Договор за 1 милион и 800 хиляди дози от китайската ваксина сключи и Украина. Мъж, изолиран край Денвър, Колорадо, е първият потвърден случай на новия по-заразен щам на коронавируса в Съединените щати. Новината идва на фона на критики на избрания президент Джо Байден към управляващите за изоставане от графика за имунизиране. Преди няколко седмици администрацията на Тръмп каза, че 20 милиона американци може да бъдат вакцинирани до края на декември. Ни преди края на месеца вакцинираните са 2 милиона. С това темпо имунизирането на американския народ ще отнеме години. Джо Байден обеща да вакцинира 100 милиона американци през първите 100 дни от мандата си след 20 януари. Ръководителите на Евросъюза подписаха търговско споразумение с Великобритания от 24 декември. То осигурява безмитен и безквотен достъп на острова до общия пазар от до година. Документът замина за Лондон с самолет на Кралските военновъздушни сили и се завръща в Брюксел с подпис на премиера Джонсън. Британският парламент гласува текста на специална сесия и двете страни определиха споразумението като шанс за нова глава в отношенията. Евросъюз призова за общи действия по климатичните промени и международните дела. Островът напусна общността в началото на тази година и споразумението урежда отношенията след 1 януари, първоначално, до края на февруари. То ще стане постоянно след одобрение и на Европарламента. 21 души са в неизвестност, а 10 са ранени при земно свличане на маса в Южна Норвегия. Стихията е отнесла над 10 сгради и в малко градче с 5000 жители на 25 км от Осло. Евакуирани са около 700 души. От въздуха се вижда голям кратер с останки от постройки на дъното, съобщава Reuters. За сега не е ясно дали липсващите хора са затрупани, дали са отсъствали или са успели да избягат. Районът за сега е стъпен само с хеликоптер. През последните дни там са паднали значителни валежи, които може да са дестабилизирали местната предимно глинеста почва, отбелязва норвежката телевизия. Българското външно министерство следи внимателно продължаващите публикации в социалните медии на Република Северна Македония за саморазправа с български граждани по списък. Очакваме властите в Скопие да предприемат мерки за прекратяване на езика на омразата и за защита на своите граждани с българско самосъзнание. Нов документ за залавянето на апостола на свободата беше открит в Османския архив в Истанбул. Той е бил издирен в края на ноември от уредника в Националния музей Васил Левски в Карлово и е първият автентичен документ за залавянето на дякона. С повече информация сега включваме Станислава Христозова от Карлово. Здравей, какво пише в този автентичен документ, какво съдържа той? Добър вечер от Национален музей Васил Левски.
Според новооткритата телеграма, османските власти са знаели, че от 3-4 години Васил Левски е бил подбудител на бунтове. Освен телеграмата, са открити още 3 нови документа. Един от тях е свързан с човек, който много е приличал на апостола, но работата по него от изследователи продължава. Новооткритите документи са голямо предизвикателство за изследователите и историците, за да продължат да търсят отговори на въпроси, които все още не са изяснени. Как точно Левски и кога попада в полезрението на османските власти? И кой е сътрудничал при залавянето му? Вижте още подробности в репортажа, който подготвихме с оператора Цветан Цънков. Шифрованата телеграма е от търновския окръжен управител Али Бей до османското правителство. Тя била изпратена на 28 декември 1872 година и в нея е съобщено за залавянето на Левски. Османската власт е издирвала Васил Левски от поне 7-8 месеца до тогава и че са открити по-скоро заловени 60-70 писма и документи на революционната организация. Там също е отбелязано и нещо друго, че Васил Левски е ръководител на цялата революционна организация. В телеграмата е посочено още, че много преди Арабаконашки обир Левски е бил подбудител на бунтове. Новооткритият документ вече е публикуван в нов, допълнен и преработен сборник. Изключително важен, интересен, любопитен период от живота на Васил Левски. Според уредника на музея в Карлово има още въпроси, които представляват интерес, но все още не са намерили отговор. По какъв точно начин османската власт разбира, че той се е намирал в Къкринското ханче, когато го залавят? В сборника са публикувани още два от най-новите открити документи, свързани с издирването и залавянето на Левски. Времето е необичайно топло за края на декември. Абсолютен температурен рекорд беше регистриран в Хасково. Там около обяд е било почти 18 градуса. А във Варна, за да бъдат на слънце, хората се разхождаха край морето или прекараха днешния ден на плажа. Температурата на водата достигна 10 градуса и някои влязоха в морето. Предпоследния ден на 2020 поднесе неочакван подарък за варненци с истински пролетни температури. Щедрото слънце и топлото време се оказаха достатъчно основание за разходка по пясъка. Времето е страхотно, много предразполагащо. Съжалявам, че нямаме сняг, защото много ни липсва във Варна снегът. И ние използваме почивката да се разхождаме тук край морето, да излизаме с роднини и да се забавляваме. А какво по-хубаво за децата и за техните родители от среща с красивите лебеди, които всяка година зимуват на варненския плаж. Навън, на въздух, сред природата, пък нашата природа е морето. На слънце, при лебедите. Топлото време е сигнал за някои варненци да поплуват и в морето, а други предпочетоха велосипедите. С малките сме излезли да покараме, защото спорта е много необходим в днешното време. В морето днес бяха и ветроходците, които не пропуснаха възможността да ловят вятъра в платната си. Аз на финала пожелавам утре да изпратим тази трудна година все пак с настроение, а в новата да сме здрави, да успяваме и да сме добри. Довиждане!